Здравейте хора и добре дошли с петата поред серия от поредицата за това как направихме този невероятен косплей на DJ Soma. В миналия епизод вие видяхте как направихме тон колоните от фибростъкло. В тази серия Лора с наставлението на Валери ще китоса и изшлайфа тон колоните, така че те да бъдат готови за боядисане. Това е един важен етап от създаването на каквото и да е нещо, което ще се боядисва. И така, да видим как продължихме нататък. Това е едната колона от нашия пулт. Тя от... вече видяхте, че вътре от фибра, но отгоре покрихме с фибра стъкло. Предстои да зашлайфаме леко. Не е необходимо да го правим абсолютно гладко. Целта е просто да махнем мустаците. Идеята е някакъв цвят, колкото за контраст, нищо повече. И сега ще виждаме къде сме шлайфа и къде не. Да, защото... Когато търпиш и не си кривиш ръката, шкурката, заради това, че има трупче и е твърдо, хваща първо най-високите части. Ако аз търкам само с ръка, виж какво ще стане. Пръстите взимат и там, където е вдубнато, за разлика от трупчето. Същото е и номера с машината, т.е. когато шлайфаш с машината, тя трябва да ти е в ъгъла, в който ти искаш да работиш. Т.е. да не си кривиш ръката, а да я държиш постоянно успорена, за което трябва практика, нали? Но ето това е метода. Практически сега Лора какво трябва да направи? Лора трябва да разбърка кита, аз ще й покажа как става, защото повечето хора правят е така като с миксер, което не е добре, защото по този начин влиза въздух в кита и се получават ни балончета, заради които после трябва да се китоса втори, трети и следващ път. Твърдителя се слага около 2%. Начинът за разбъркване на кит е следния. Е, тук ще. Е така по дължината. Бавене не е най-забавният метод. Не е като да го разбъркаме като крем, но... И сега ще го нанесем върху фибростъклото. Сега ще го нанесем върху фибростъклото, върху нашата колона. Като аз лечо правя, така си го оставям част от върху диската и взимам част от него и го намазвам по този начин. Не знам, Мора, предполагам, не виждаш добре. И имаш около 5 минути да свършиш тази работа. Преди да се стегне, не така? Да, той няма да се втвърди веднага, но ще стане невъзможен за нанасяне. Съответно би трябвало и цвета да си го промени към бял. Двата края на шпаклата да ти опрат хубаво в това нещо. И когато теглежиш, остава много малко кит, който трябва после да се шлайфа. Виж как става. След като стане по този начин, с малко по-малко натиск, правиш едно второ нанасяне. По този начин става един слой, който е около порядъка на 1 мм дебелина. Не е победал. Това ще намерим. То от по-голямо разстояние да го... От кита? Да, да напръскаш тук, където е кита. Okay. Да може да... Идеално. Не е нужно да го боядисваш, просто да има някакъв. Добре, да шлайфаш вече, докато падне червената боя, като някъде ще има малки шупли, които няма да се скрият. Т.е. те няма да изчезнат. Там ще трябва да се сложи още кит. И тук трябва още, виж как има червени петна. За този ръб ще ни трябва пластмасова шпакла. А не метално, защото тя се огъва и това, което можеш да направиш с нея е така да я стиснеш, тя да добие един овал и да го използваш за нанасяне на кит по този начин. Да, точно. Това е желателно вътрешния ръб, да го отстраняваш.
Да, мога ти кажа, че много забавно го получи. По-нататък Валери и Лора продължиха с китосването и шлайфването на останалата част от елементите. Не пропускайте следващата серия, в която ще видите как точно Валери измисли начинът, по който тези тонколони да се закрепят за плота. И също така Лора доизгради още един допълнителен елемент. Това е малката трета колонка, която стои върху тях. Ще бъде много интересно. Отново ще има доста интересни техники за крафтене. Това беше всичко от мен за сега. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, както винаги, може да дадете палец нагоре. Може също да се абонирате към моята Facebook страница. Можете да ми зададете въпроси в Ask.fm или да ме гледате как играя в моя геймърски YouTube канал. Това беше всичко от мен за днес. Чао!